Адвокатите пеледираха на празно. Съдът реши на теб да го даде. Ще идвам в четвъртък да го виждаме. Детенцето с меченцето в ръце. Виолета, Виолета, защо си вечно тъжна и намусена, извънредно? А моля ти, кажи ми пак, защо така си ти? Палачи, дете, бащата ти е невинен. Даваш соло сега душа, точно така. Виолета, Виолета, кажи ми, моля те, отново ти така, както ми казваш и ти попреди, въобще нали така, аз старам. Палачи, дете, бащата ти е невинен. Ще победим!